Екипът ни се отправи към Неделино. Градът се намира в сърцето на Родопите. Разположен е по бреговете на Неделинска река. Отправихме се към общината, за да разговаряме с новоизбрания кмет, господин Боян Кехайов. Още на изборите и хората, които застанаха зад мен, ме подготвяха и ми казваха, че това, което ще заваря в общината, ще бъде много трудно като наследство за преодоляване и за вкарване в един нормален и работен ритъм. За съжаление, очакванията, които аз ги имах, бяха в посока по-тежки, които ги установих в последствие. Едно много тежко финансово състояние, една дезорганизация на работа с липса на каквато и да е документация, един пълен хаос, неподредени канцеларии и едно нежелание на тогавашната администрация да приеме моята личност като кмет на община Неделино, да окаже едно съдействие за въдворяване на един ред и за въвеждане на един нормален работен процес. С кадрите се справих действително много трудно. Голяма част от бившата администрация беше освободена, но не на принцип чистка и лоялни хора, а на принцип действително, че не си изпълняваха служебните задължения в това, което им е разписано в длъжностните характеристики и не работиха в интерес на гражданите. С идването ми на власт в края на миналата година, аз трябваше да отчита целият програмен период по усвояване на европейските фондове и по-специално по приключване на програмата за развитие на селските райони. Това нещо ми отне много време, много енергия и ресурс, за да намаля до минимум финансовите корекции, които ни наложи Държавния фонд земеделие и за да вкарам отчитането на европроектите в един нормален процес. По думите на кмета Боян Кехайов, той е наследил европейски проекти, които са финансирани и са били спечелени обществените поръчки през 2011 година. Строителните дейности са приключили през 2012, а той е трябвало да ги отчете през 2015. Тоест, имало е едно бездействие и нежелание да се приключат проектите. Много голяма част от проектите са с финансови корекции, то доста големи. Тук мога да ви посоча като пример една от екопътеките, където нейната стойност за реализиране като обект е в размер на 320 хиляди лева, а финансовата корекция и финансовата санкция, която е наложена на изпълнителя на общината, е в размер на 160 хиляди лева. Тоест 50% е финансова санкция. Пример мога да ви посоча и с настоящата сграда. Това е новата общинска администрация, която е изградена и въпреки, че за нея бяха отпуснати средства в размер на около 1 200 хиляди лева, ние върнахме 400 хиляди лева на Държавен фонд земеделие, а в същото време дължим към изпълнителя около 500 хиляди. Тоест загубите за тая сграда, която е направена за 900 хиляди лева, ако ги сборуваме, загубите за общината са 1 милион лева. Тоест, ние може да си я направим сградата и със собствени средства. Същото се отнася и за площада. Кметът поясни, че няма нито един проект по европейска програма, който да няма проблеми. Освен това, разделението на хората в общината е било голямо. А желанието на кмета е да премахне това разделение и да покачи жизнения стандарт на населението. И търсене на начини Неделино да бъдат привлечени инвеститори, които да задържат и малкото млади хора, които са останали на територията на нашата община. По-големите предприятия в общината са били ликвидирани и ето на какво могат да разчитат хората. Производството, което е в момента, е ангажираността им по-скоро е в търговия и няколко шивашки предприятия и, както споменахте и вие, дърводелски фирми. Така че това е основният поминък, а селскостопанската продукция тя е задоволяване на собствените нужди. Тютюнопроизводството като поминък изцяло почти е вече не функционира като отрасъл, а не сме намерили и нямаме още разработен план за засаждане на алтернативна култура в земеделския сектор. Работиме в тая посока, проучваме възможностите, но към момента нямаме готов резултат и някакво по-дълготрайно виждане в тази посока. Неделино е райско кътче. Планина, въздух, природа. Човек би си казал, имат вода с отлични качества. За съжаление не е така. Тъй като основният водоизточник, който захранва, говорим основно за град Неделино, се намира в долния край по течението на река Неделинска. Всички отпадни води се изливат в реката и
ние ги връщаме обратно в питейната вода, тъй като неделно няма изграден колектор, няма изградена пречиствателна станция. Именно това е един от основните проблеми, който аз ще търся варианти и начини да реша през моя управленски мандат. Проблемите са много сериозни, тъй като европейските фондове финансират такива пречиствателни съоръжения в населени места под 2000 еквивалент жители или довършват колектори, ако на 90% са изградени. За съжаление, на двете условия град Неделино не отговаря. Един от проектите, който не се е осъществил, е за стадион, спортна зала и спортна площадка. За съжаление, мечтите на неделенци по това отношение за изграждане на спортно съоръжение бяха ограбени. Бяха ограбени поради некадърно възлагане на процедурата, тъй като фирмата изпълнител, когато направиха първата копка за изграждане на стадиона, се оказа, че има неотчуждени терени и че по проект съществува стена покрай поречието на реката, която не е изпълнена. И за съжаление се принудих средства в размер на около 3 милиона лева да бъдат върнати от моя страна на фонда поради нереализиране на проекта. Не беше направен и проекта за фолклорния фестивал Неделино пее, една гордост, с която всички неделенци се гордееме, тъй като нашата емблема на града е именно града на двугласовото пеене. Този проект не беше реализиран. Не бяха реализирани проекти, които да бъдат насочени с подобряване на жизнената среда, а бяха реализирани проекти, които само заради идеята, че трябва да се правят, да се направят. Фиксирам, моите съграждани много добре знаят, обекти с изграждане на екопътеки, които не водят към реално туристически подходи и обекти, които няма да допринесат за привличане на туристи в община Неделино, а бяха направени и реализирани. Тоест, още при самото проектиране и при самите приоритети, като изградени за общината, не бяха насочени в полза на обществото. Искам да благодаря на избирателите за огромната подкрепа и доверието, което гласуваха в мен. Искам да ги уверя, че обещанията, които съм дал, са напълно реалистични и изпълними, но искам да ги помоля да проявят едно по-голямо търпение в техните очаквания, тъй като няма как с магическа пръчка още в встъпването ми в длъжност да променя облика и да изпълня всичко, което съм го обещал. Това е един труден път, продължителен, който заедно с вас ще извървим, скъпи избиратели.